Аз се казвам Иво, участвам в този филм, защото съм хазартно зависим. Комарджия, от тези гадните комарджии, който лъже, който мами, който краде от близките си, който не се свени да открадне златото от вкъщи, да заложи телевизора или да открадне от работата си. Участвам в този филм, защото знам какво е да си в активна зависимост и знам какво е да си в процес на възстановяване. И затова участвам в този филм, за да не попаднеш и ти в този ад.